Тук съм най-вече, защото не подкрепям това, което се случва в държавата ни от доста години насам. Това не е прецедент, това е в момента тенденция, която се случва в държавата ни. Искам спокойствие за дъщеря ми, за мен, за семейството ми в държавата ни и искам работещи институции. Дори да не живееш с един човек, той пак може да те малтретира, както много от нас са ги малтретирали и психически, и физически. И затова виждам, че днес толкова много хора са се събрали тук. Мисля, че всички искаме едно и също. И това е някакъв тип справедливост. А пострадалите да получат възмездие под някаква форма.